които сте тук. За първи път съм в вашия център. Той е нашия център, защото ние сме съпричастни към това, което вие правите тук и за мен е удоволствие да си поговоря днес с вас. Разбира се, някак се предполага, че лекция трябва да бъде, затова и ще направя... Тук ще сменям картинките, искам да кажа, но не се чувствам така ангажирана с това, което ви показвам. Ако ви е интересно, гледайте там, ако ви е интересно, слушайте мен. А на мен би ми било най-приятно, ако ви имате въпроси. Затова смятам да не се много разливам, но най-опасни са онези лектори, които казват, аз ще бъда кратък, защото обикновено изобщо не са такива. Сега аз да започна и всъщност за част от вас това ще напомни вече взети изпити, за други ще го разглеждаме като подготовка за бъдещите изпити, за някои просто неща, които са любопитни. Нямам намерение да систематизирано излагам въпросите за България по време на Втората световна война. По-скоро част от вас знаят, че аз съм любител, не по всички теми е възможно, но по принцип на алтернативите в историята. Тоест, имало и други варианти, по които едно събитие може да се случи и смятам, че за да оценим това, което наистина се е случило, защото в историята, разбира се, няма ако, има факти, които са такива, каквито са станали, но те са се случили по някаква логика и е имало различни варианти, по които е могло да се случат. И ако ние ги познаваме тези варианти, ако ги обговаряме и осмисляме, мисля, че можем много по-точно да оценим конкретно събитието, такова каквото то се е случило. Има си специално название, което аз не харесвам, защото е грозно, контрафактуална история. Сега не знам дали така трябва да се нарича, но този подход ще се опитам да приложа и по тази тема. Защо избрах, значи не съм избрала аз, колегите предложиха Втората световна война. Надявам се, че в някакъв друг момент ще мога да говоря пред вас и по теми, които са ми още по-близки в момента, в смисъл изследователски и за българо-турските отношения, за възродителния процес, за българската следа си говорихме с колегите и нейната употреба след 89-та, т.е. за неща, които са актуални към днешния момент, но се оказа, че и темата за Втората световна война не е като че ли прочетена до край. Ако и да ме записвате, ще позволя да кажа, че не споделям мнението на нашия държавен глава, който непрекъснато повтаря, че трябва да се знае истината, примерно за социализма. Аз смятам, че истината не съществува. Има различни гледни точки към тази истина и трябва да се уважават и толерират, стига те да са доказани, да има аргументи, а не просто авторитета или това, че ни пасва на някаква политическа конструкция да споделяме една или друга теза. Така че периода 43-44 за България е решителен момент. Това е времето, когато и най-отявлените привърженици на германския райх вече са наясно, че нещата вървят недобре за райха. Само след няколко месеца съвсем ще се убедят в това. След края на 43-та година и българските управляващи, сега ще си развия моята теза, че не са на висотата на момента и всъщност голяма част от алтернативите, които не са се реализирали, които аз ще ви покажа, че биха могли по друг начин да се развият събитията, всъщност са плод на неумението, липсата на гъвкавост, липсата на трезва оценка на ситуацията от страна на управляващите тогава. И сега да започнем вече по-конкретно. Аз, разбира се, ще започна с алтернативите в външно-политически план, тъй като това е времето на Световната война. Събитията в външен план и военни, и политически са водещи. Ако имаме време, ще се спрем и на вътрешния план, но първо за външния план да кажем няколко думи, за да няма съвсем разминаване между това, което говоря и това, което виждате, ще се поглеждам от време на време. Мисля, че съм изброила поне 8 варианта на алтернативи на събитията във външно-политически план от края на 1943 година. Защо почнаме от там?
очевидно заради обрата в хода на войната, който настъпва след лятото на 1943 година. Основен белег негов е отпадането на Италия от Тристранния пакт, капитулацията и през есента на 1943 година и десантът, който извършват английските и американските войски в Сицилия, окупацията на Италия, и оттам нататък това дава нови шансове, нови възможности за развитието на военните действия, като разбира се основен въпрос ще стане, той и военен и политически, въпроса за Втория фронт. Т.е. къде да бъде нанесен удара от основната част на английските и американските войски. Дали да бъде на Балканите, както предлага Чърчил, или да бъде в Северна Франция, както основно предлагат военните съветници на президента Рузвелт. Това е основният въпрос, който ще даде начало на алтернативите от тук нататък, от края на 1943 година. За нас това, че съюзническите войски са в Италия, означава и друго нещо, и след малко на снимките ще видим резултатите. Означава, че от Италия съюзническите самолети вече могат да достигат до България, а след като нашите управляващи са се поддали на германския натиск и са обявили война от 1941 година на Щатите и Великобритания, ние сме една легитимна цел на техните бомбардировки и за България това означава и възможност за бомбардиране. Първи вариант, какво можеше да стане есента на 1943 година във външен план. Ако голямата въпросителна, ако победителите, бъдещите, ако англичаните и американците се бяха договорили предварително, ако Чърчил и Рузвелт се бяха договорили предварително за Втори фронт на Балканите, тогава би бил възможен ето този първи вариант. Втория фронт да бъде открит на Балканите и какво да стане оттам нататък. Да напомня две важни неща, преди да кажа две думи за Техеран, че англичани, американци и руснаци в рамките на антихитлеристската коалиция имат една предварителна договореност, че страните германски съюзници ще излизат от войната при една пълна и безусловна капитулация. Така че това би трябвало да очакваме и ако ние трябва да отпадаме от войната. Въпросът за Втория фронт на Балканите, ако искате да го разказвам на фона на тази снимка, която е именно от конференцията в Техеран, края на ноември, началото на декември 1943 година. Това е първата по рода си среща на тримата големи. Самия факт, че за първи път се събират, преминавайки достатъчно дълъг път до Техеран, означава, че въпросът, който ги е събрал, е наистина важен и сериозен. Въпросът за Втория фронт. Без да влизам в детайлите на Техеранската конференция, ще кажа, че големия радетел за Втори фронт на Балканите, това е, разбира се, Чърчил, тъй като той знае много добре, че там, където влезат войските на една държава, ще си гарантира интересите. Неговите интереси са основно Гърция, източното Средиземноморие и проливите, така че човек от сърце и душа иска този Балкански фронт да се случи, само че другия негов западен съюзник в лицето на президента Рузвелт е категорично против, защото, както казва самия той пред сина си Елият, нямам никакво намерение да проливам кръвта на американските си войници за реални или въображаеми интереси на Чърчил на Балканите. Аз съм против, неговите военни съветници са му казали, че от чисто военна гледна точка десанта в Нормандия, в Северна Франция много повече би допринесъл за ускорения разгром на Германия, отколкото долу от Патра да минете целият този път от Пелопонес до Берлин. Очевидно от Северна Франция е по-близо. Така че решението за Втория фронт категорично е за Северна Франция. Може да попитате какво е мнението на Сталин по въпроса, ама да го подскажа като въпрос за лекцията за дискусията. Да се върнем пак на първия слайд и да кажем, че какво би се случило, ако този вариант беше варианта на Чърчил, Балкански фронт. При всички случаи България ще бъде арена на военни действия, тъй като на Балканите има значителни германски войски. Едно английско-американско десант, английски-американски в Гърция, означава битки, сражения тук на Балканите. Ако се спомняте 1941 година, това беше един от водещите мотиви на цар Борис да отлага и да бави включването на страната в Тристранния пакт, страха от евентуални военни действия на Балканите. При този случай това нямаше да ни се размине.
Другото, което нямаше да ни се размине при един Балкански фронт, това е категоричната загуба на новоприсъединените земи. Тоест категорично нямаше да запазим обединението си. Изобщо чуем ли Гърция и обединение българско, това са несъвместими неща. Гърция никога не би се съгласила България да запази Беломорието. Искам да кажа, Чърчил никога не би се съгласил България да запази Беломорието. Късвам се малко, защото тук има места за колегите. Така че абсолютно невъзможно би било при осъществяването на Балканския фронт. Да, тук щяха да дойдат англичаните, американците в този вариант, но ние нямаше да запазим своето обединение. И какво още щеше да ни се случи? Ролята на Турция. Ако четете стенограмата от разговорите в Техеран, ще видите, че Чърчил е много настойчив, че Турция трябва да бъде вкарана в войната. И откровено казано, при един англо-американски десант в Гърция, тази колебливост на турските политици, които седят на два стола, уж неутрални, ама много прогермански неутрални и същевременно в близки отношения с англичаните, това лавиране щеше да приключи, ако тук бяха западните войски и Турция най-вероятно щеше да се включи в войната. Турските политици се оказват много гъвкави и след малко, като стигнем до лятото на 1944-та, ще видим, че докато ние обявяваме два пъти неутралитет, при положение, че сме в много тежко положение и други неща се искат от нас, Турция още на 2 август 1944-та ще скъса дипломатическите отношения с Германия, защото вижда на къде вървят нещата. Така че и тук тя едва ли би се въздържала да влезе във войната, ако тук имаше Балкански фронт. А самия Чърчил по време на Техеранската конференция обяснява, че ако Турция влезе във войната, нейната цел ще бъде да удари България. И по време на цялата война, днес от вас, които са изкушени от чисто военните аспекти, може би знаят, че на българо-турската граница в Одринско през цялото време на войната, ако и да имаме декларация за приятелство с Турция, седят няколко сериозен брой турски дивизии и от другата страна стои прикриващия фронт нашия. Значи, добри отношения, запазени дипломатически, ама оръжието от двете страни са готови. И в този вариант така можете да си представите едно подобно развитие на нещата. И очевидно тази алтернатива отпада по обективни причини заради решението в Техеран за втория фронт в Северна Франция. Замислих се, но реших, че е по-добре за лятото на 1944-та да коментирам какво замислят англичаните, американците за нас, ако бяха дошли тук. Но ще го коментирам на базата на техния проект за примирие, който разработват в 1944 година. Така че този вариант би бил абсолютно реален, ако големите се бяха разбрали за Балкански фронт. И отпада с решението в Техеран. Втори вариант, който вече е в друга ситуация, от началото до горе-долу до есента на 1944 година, появява се в началото, после за известно време седи в фризера този вариант и есента на лятото на 1944 ще се появи отново като опция. Става въпрос за сключване на примирие с двете държави, с които сме във война, Щатите и Великобритания, при оставане на дипломатическите отношения с Съветския съюз. Знаете, че когато започва германо-съветската война, Хитлер не иска от нас да късаме отношенията с Съветския съюз, има други планове той. Вече когато по-късно иска, цар Борис пък е много категоричен, че това няма да се случи, така че за добро или за зло тези отношения са запазени по време на войната и този вариант е България да сключи примирие с Щатите и Великобритания при оставане на запазените отношения с Съветския съюз. Можеше ли това да се случи? Напомням, че в Московската конференция от октомври 1943 година на външните министри на трите държави от антихитлеристската коалиция е взето решение, че към която и от тях да бъде отправен сондаж за примирие, тя е длъжна да информира останалите. Това ви го казвам, защото няма начин да има сепаративни преговори. Тоест, Съветския съюз при всички случаи бил знал, ако ние поискаме примирие от Щатите и Великобритания и тази договорка, макар че Чърчил малко там се опитва да шикалкави през лятото на 1944-та, общо взето се спазва за уведомяването за случай на сондажа за примирие. Освен това,
кои са тези средства, които ще докарат нашата българската страна да поиска примирие. Ако искате да ги видим тези средства, в числа можем да ги видим. В Техеран е решено и от края на ноември 1943 година България е подложена на така наречените стратегически бомбардировки. Стратегически, защото целта на тези бомбардировки не е да унищожи военния потенциал на една държава, а да, много е грозно това, което ще кажа, да има повече жертви и това да накара правителствата на държавите, свързани с Германия, да скъсат с нея. Затова са стратегически. Стратегическата цел е скъсането с Германия. И тези бомбардировки всъщност са насочени към граждански обекти. Колегите, които са слушали лекции, знаят, че обикновено цитирам думите, с които Чърчил предлага България да бъде бомбардирана. Тези думи са следните. Той казва: познавам българите от 30 години, те са грешен народ, който заслужава да му бъде преподаден строг урок. И с тези думи, при съгласието на Сталин на Съветския съюз, започват английските, американските бомбардировки, които ще продължат до април следващата 1944 година. И тук просто само, разбира се, за тези, които са трепогледи и виждате интензивността на бомбардировките, в червено са загиналите, а тук най-отдолу са резултатите за 1943 година. 24 населени места бомбардирани, 436 убити, над 800 ранени. Това е само до края на 1943 година. Ето ги нещата за 1944-та. Виждате, че съвсем не е София, само Дупница, Мездра, Панагюрище, Пловдив, Първомай, Хасково, отново Пловдив, т.е. ареалът е доста широк на бомбардировките. Виждате най-тежката в Болд на 10 януари. В София има според някои 750, според други 947 са жертвите само в София на тази най-тежка бомбардировка. После ще се върна към нея отново. И другата е от 30 март, когато има много тежки разрушения в центъра на София и над 300 човека са жертвите. Значи през 1944-та са бомбардирани 131 населени места, убити 1276, 1381 ранени. Ги добавите към онези от първия слайд и ето ги резултатите. Това използвахме и за плаката за днешната лекция. Това е все такива емблематични сгради. Това е ъгъла на граф Игнатиев. Ето го паметникът, който не е улучен от срещната кооперация, е тежко разрушена. Това е крилото на Народното събрание и това е една много силно разрушена сграда. По граф Игнатиев улица Граф Игнатиев са много тежки разрушенията и много жертвите са там. И тук знаете, тези, които са слушали такива лекции, че винаги след тези разрушения показвам и наследството в днешния ден, т.е. кого почитаме, това е да усъвременя лекцията. Тук съм дала възможните паметници. Паметника на българските орли, т.е. на нашите български летци, които защитавали българското небе, паметник на един немски пилот, който защитава заедно с тях един единствен този паметник, прединката до Ваня Мадара. Този белия паметник е паметника, за който всички знаете, на улица Козек пред Американското посолство. За мен това е спорен паметник. И този тук, като че ли най-неугледния, той представлява просто една морена в полянката зад Художествена академия. Не знам как нашите депутати минават покрай него всеки път. Това е паметника, на който е написано, че тук ще да бъде паметника на онези близо 2000 жертви, цивилни български жертви от разрушенията. Скоро бях във Враца, там имат паметник. Имат паметник на главната улица, на загиналите, ама ние в София нямаме такъв паметник. Знам, че има инициативен комитет, но явно приоритет имат други паметници. Така. И нека да се върнем към тази алтернатива. Защо ви споменах всички тези неща? За да ви покажа, че след тези бомбардировки, особено след онази от 10 януари, нашето правителство в лицето на Добри Божилов взима решение наистина да се обърне официално с молба за примирие към Вашингтон. Вашингтон информира Лондон и Москва за това наше желание. Тоест, ето го възможното развитие на тази алтернатива. Ние искаме примирие от тези, с които сме във война, Англия и Щатите. Разбира се, Москва е уведомена и Сталин няма начин да не одобри тази инициатива. Той одобрява, така както одобрил бомбардировките, така както одобрил плана на Уилям Донован, американския
шеф на това, което ще стане ЦРУ след края на войната, управлението за специални операции, план за изваждане на България от войната. Всички тези действия Сталин няма как да не одобри, защото те са насочени към изваждане на един германски съюзник от войната. Дали това му е по сърце, обаче, веднага ще кажа, че хич не му е по сърце, защото това не е изгодна алтернатива за него. Защо не е изгодна? Защото при този случай България щеше да подпише примирие, изготвено само от англичаните и американците. Те щяха да контролират това примирие, а Съветския съюз щеше да приема за сведение това, което става в България. Всъщност така приема за сведение това, което става в Италия. Там са западните съюзници, там е подписано с тях примирие и Съветския съюз в най-добрия случай успява да измоли от съюзниците да има едни наблюдатели там в контролната комисия, да му казват на място какво става и това е всичко. Но няма начин Сталин да не се съгласи, защото от гледна точка на войната тази алтернатива е важна. Сега, защо не се реализира тази инициатива, да бяхме сключили примирие, поискали сме го, без да късаме отношенията с Съветския съюз. Това означава без да влезе Съветската армия тук. Това е основното. Щяхме да излезем от войната, без да идва тук Съветската армия. Защо не става? Значи, разбирате, че ключовата роля трябва да бъде в тази ситуация на англичаните и американците. Те трябва да изготвят текста на примирието, да ни го дадат и ние, аз миличко се изразявам, че това е примирие, то всъщност е капитулация. Те ти дават условията, ти ги подписваш и това е, нямаш право да обсъждаш. Това е безусловната капитулация. Лондон и Вашингтон обаче преценяват, че действително България е поискала примирие, ама така, ние няма да го подпише това примирие, защото е страх от Германия и в този момент държа да кажа, че тези страхове, след малко ще се върнем към тях, те са оправдани, тези страхове и българските управляващи смятат, че не си струва да подпишем примирието в този момент, тъй като ако го подпишем, то няма да запази обединението, а риска от германска окупация е много голям. Така че българската страна формално го е поискала, но в нотата, в която е поискала, отдолу пише и докато траят преговорите, ако обичате, моля, спрете бомбардировките. Значи, това е основното в предложението, да спрат бомбардировките. Чърчил коментира българското искане с типичната за него фраза: лекарството свърши толкова добра роля, нека българите продължат да получават нови дози от него. Сиреч няма да престанат бомбардировките. Самите англичани и американци казват, не е спешен въпрос, Европейската консултативна комисия, която седи в Лондон и трябва да изработи текста, си има други неща за вършене и решават, че няма смисъл толкова да бързат с проекта. Така че както българската страна не бърза, така и англичаните и американците смятат, че още е рано, няма смисъл, нека ги държим така с протегната ръка към тях, към българите, но за сега отлагаме нещата. Така че алтернативата не е изчерпана, но тя ще стане актуална през лятото на 1944 година, когато хода на военните действия го позволи. Ето е третата алтернатива. Тя не случайно е толкова кратичка на това слайдче третата, защото тя включва пролетта на 1944-та алтернативата за германска окупация. Тя е свързана с предходната. Значи регентите са ясно, еднозначно предупредени от Хитлер, че ако България се опита да сключи примирие и да излезе от войната, имат достатъчно сили германците, военни тук на полуострова, България ще бъде окупирана. И тези заплахи никак не са напразни, ако знаете какво се случва с Унгария почти по същото време. Опитва се да сключи примирие и е окупирана от германските войски. И ето това, което ви споменах. Дали се струва да подпишеш примирие, ако обединението няма да бъде запазено и ако това те заплашва с германска окупация, чиято цена е много голяма. Пак подчертавам, че в този момент тези опасения са реални. Има достатъчно германски войски и могат да отделят такива за окупацията на страната. Тази перспектива обаче съществува сравнително кратко време, защото от момента, в който на 6 юни започва навлизането на съюзническите войски в Северна Франция, вече вниманието на Германия е насочено изцяло на там. Едва ли тя би отделяла военни средства за окупацията на една държава. Така че, според мен, германската окупация след юни 1944 губи реални очертания. Така, продължаваме с следващата, четвърта алтернатива. Четвъртата вече включва друг играч, предложена от Москва и означава посредничество
за българската страна да потърси посредничество за излизане от войната чрез Съветския съюз. Съветския съюз да стане посредник между България от една страна и Англия и щатите, с които тя е във война, за сключване на примирие. Тази алтернатива е предложена от Москва и вижте времето, пролет до лятото, до към август 1944 година, тя е актуална тази перспектива. Какво включва тя? Кой има интерес от нея? Това искам сега да кажа. Възможна ли е тя? Възможно е, защото отношенията с Съветския съюз са запазени. Така че ние с него не сме във война, можем да го използваме като медиатор, да го кажем с по-модерна дума. Идеята на Москва е да се принуди правителството, в случая на Божилов в пролетта на 1944-та, да се принуди да скъса с Германия, ако не може да скъса, да си отиде това правителство, да дойде правителство от легалната опозиция, онези, които по принцип са срещу германците, и на това правителство от легалната или нелегалната опозиция, ще видите после, да му бъде оказана помощ за сключване на изгодно примирие с англичаните и американците. Предложението, повтарям, идва от страна на Москва. Каква е въпросително удивителна, каква е ползата за Москва от това предложение? Ползата е, че тя ще се изравни с англичаните и американците при изготвянето на примирието. Ако тя стане посредника, ако тя играе ключова роля, това ще я позволи, без да бъде във война с България, да участва в клаузите и след това в прилагането на примирието. Тоест, без да ни обявява война, да отделя военни сили, тя ще бъде наравно с останалите два съюзника при формулирането и контрола върху примирието. Достатъчно ли е това на Москва? Ами ако познаваме по-ранните българо-съветски отношения, особено 1939-1940 година, и особено ако познаваме новата съветска стратегия, формулирана от началото на 1944 година, колегите, които са слушали лекция, познават под моето кодово име, аз така съм я нарекнала, за да запомните по-лесно, 30 до 50 години разбирателство с Запада и сигурност, значи гарантиране сигурността на Съветския съюз. Това е най-доброто за Съветския съюз. Значи, добри отношения с Щатите и Великобритания след края на войната и по границите на Съветския съюз един кордон от приятелски държави, управлявани от коалиционни демократични правителства, така че да харесат на Запада, но задължително с участието на комунистически партии в тях. На базата на широката идея за Народния фронт. Това е стратегията, разработена от съветските комисията на Литвин от началото на 1944-та, одобрена от Сталин. Значи, ако в България има такова правителство, което да е готово да скъса с Германия и да иска да подпише примирието и Съветския съюз е на равна нога с другите двама съюзника, това напълно го устройва с оглед на голямата му стратегия. Чисто технически възможно ли е? Възможно е. В вече споменатата Европейска консултативна комисия, която е в Лондон, има съветски представител, съветския посланник в Лондон. Той е там, това му е работата да участва в разработката на примирието и ето там можеше да стане посредническата роля и това би било добре за плановете и намеренията на Съветския съюз. Ето Божилов да подаде оставка, кабинет от противници на Съюза с Райка и подкрепа за, тук вече на две места виждам, че съм написала, изгодно примирие. Значи къде е нашия интерес в тази работа? Това примирие, което руснаците ще ни издействат, дали би било изгодно за нас, дали би било по-добро от примирието на англичани и американци без съветско участие. Тук имаме документи и можем да се опрем на тях. Първото обаче, преди да кажа, за нас трябва да кажа, че първата част на целта Божилов да подаде оставка, руснаците реализират, те не могат чрез бомби, защото не са във война с нас, но могат чрез дипломатически ноти. Те ни бомбардират правителството на Божилов от началото на 1944-та с една поредица дипломатически ноти, с които стават все по-заплашителни и заплашителни и накрая май месец завършват с или отваряте едни консулства, за които си говорят преди това, или ние късаме отношенията с вас. Т.е. има поставена ясна задача, ако не бъде изпълнена, имат повод да скъсат отношенията и вече тогава съвсем да се изравнят с западните съюзници. Съдбата на Божилов е решена, защото не може да изпълни съветските искания и така първата част от този вариант е реализирана. Божилов подава оставка на 18 май. В деня, в който получава съветската нота, той подава оставка. Защото между германците и руснаците, когото избере човек, освен да подаде оставка. Така че тази част е изпълнена. Следва втората част да бъде създаден кабинет от противници на Райха, на когото да му съдействат.
Тук като с магическа пръчка за следващите 2 месеца нотите спират, тъй като на 1 юни е създаден нов кабинет, начало с Иван Багрянов. Също такъв безпартиен, както и предишните 10 години. Иван Багрянов обаче има голям плюс в очите на руснаците. Той така често пъти се е разхождал до съветска делегация в София и им е обяснявал, че по някакъв начин дойде някога на власт, той на всяка цена ще направи завой във външната политика, че той държи на добрите отношения с Съветския съюз и ето в негово лице те виждат именно шанс за създаване на такова правителство, което да направи завой и да потърси съветското посредничество. И така ще го почакат известно време, само че той си е повярвал, че е политик от голяма класа и че може да стои на 2 стола или както казва той, как казваха колеги, как неговите думи, каква политика ще води той. Обикновено го знаете, ни сте ни са уместни. Тоест ще се опитам да лавирам между германците и антихитлеристската коалиция, пък дано, нали, за България това да е добре. Това е висш пилотаж за него, няма да се справи. Така че от една страна това беше към шика нотите, за да се постигне първата част. Сега трябва и малко захарче, нали, или морковче, ако искате, защото на момента, в който идва Багрянов, започват дипломатически подсказки от страна на съветски дипломати, особено в Анкара, но и в София. Подсказките са: и вие трябва да бъдете малко по-смели българите, вие трябва да потърсите нашето посредничество, ние можем да ви издействаме по-добри условия. И какви са по-добрите условия? Тук вече цитирам един съветски документ, част от този пакет документи за стратегията. Ето там се казва, че Деде Агач. Деде Агач е в техен интерес, това е днешния Александрополис в Гърция, излъз на България на Деде Агач е в интерес на съветската страна и това имат предвид. Те не могат цялото Беломорие, нали, защото се скарат с англичаните, но могат да се опитат да договорят с англичаните излъз на Деде Агач, защото това е полезно за тях. Деде Агач е много близо до проливите. А голям проблем за руснаците е конвенцията от Монтрьо и статута на проливите. Те искат да го сменят и това фигурира в техните намерения. Български излъз към Деде Агач. Кое е още ползата за България? Мисля, че е ясно всичко, което казах. Нямаше да има съветска окупация. Тук нямаше да има съветски войски. И друг път съм казвала на колегите, че светлата мечта на Сталин не е лягала и ставала с тази мисъл как да вкара войски в България. Има други варианти и докато не ги изчерпи тези варианти, той няма да дойде до решението за съветска окупация на България. И ето го този вариант. Ако кабинета поиска, и това е добре за Москва. Шансовете на тази алтернатива, не случайно толкова дълго говоря за нея, има защо, шансовете са пориграни, според мен, от субективния фактор. От онези, от които е зависело да назначат съответното правителство, което не е играча Багрянов, а ясно хора от легалната опозиция, като Мушанов, като Кичев, като Буров, можеше регентите, като казвам регентите от любезност казвам, защото да покажа, че знам, че са 3, там има един регент, който диктува нещата и това е Богдан Филов. Ако Богдан Филов беше по-смел и по-гъвкав и по-политик, блестящо, че нямаме никакво съмнение, но аз говоря за него сега като политик. Ако той беше разбрал това и беше направил такъв кабинет, и този кабинет беше отчел шанса, който получава, тогава англичани и американци щяха да бъдат доволни, защото България щеше да излезе от войната, руснаците щяха да бъдат доволни, ние нямаше да бъдем окупирани. Това е вариант. Той не го прави, т.е. субективният фактор тук, неговата личност, мисля, че има най-важна роля. Лятото на 1944 година се появяват нови алтернативи, ама те са във връзка с хода на военните действия. Не случайно Чърчил ще напише в мемуарите си, че през пролетта и лятото на 1944 година фронтът започна да се придвижва на запад и той повече не може да губи време и трябва час по-скоро да се разбере с Съветския съюз. И тук не е само десанта в Нормандия. 5 май, значи един месец преди десанта, е първото предложение на англичаните до руснаците, на Антони Идън, британския външен министър, до Сталин трябва да стигне това предложение за сфери на влияние.
Това не е листчето, салфетката или там, както искате, ще го покажем след малко и него. Това е първо предложение, официално направено от английската страна до руснаците, в което се казва, че се предоставя пълна свобода на действие на съветската армия в Румъния, като че не може да й попречи някой Румъния във война с Съветския съюз. Естествено, комуникациите, пътя за Берлин минава оттам. Срещу което обаче Чърчил казва, искам пълна свобода на действие в Гърция. Тоест, това е първият опит за определене на сфери на влияние, май 1944 година. Гърция срещу Румъния. Това е предложението. Можеше ли стане да кажем, не ме интересува? Не може, защото единството на антихитлеристската коалиция е нещо изключително важно. Има още една година, докато капитулира основния враг. Значи трябва да се пази това единство. След това, когато започва Яшки-Шинеската операция и на 23 август Румъния капитулира, съветските войски са на Дунава. От това по-голямо основание за нови алтернативи, мисля, че очевидно, че трябва някакви действия да предприемат българските управляващи. Сега ще станат още по-нелогични нещата. Първото действие, което те решават почти панически да предприемат, само и само да не минат на юг съветските войски, е обявяването на неутралитет. 26 август българското правителство на Иван Багрянов обявява, че България ще спазва неутралитет. И друг път съм казвала на колегите, че с неутралитета има един тежък проблем. Не е нужно ти да го повтаряш, може 24 часа да го повтаряш. Ако другите не ти го признаят, това няма никакво значение. Кой не признава българския неутралитет? Първи и най-силно всички, но първи пропещяват англичаните, които казват, много молим руснаците, защото не са във война с нас, незабавно да информират българите, че ние като държави във война с България сме категорично несъгласни държава, която не обявила война, да й признаем неутралитет. Значи капитулация и нищо друго. И им го кажете, за да не си правят илюзии, буквално цитирам, че може да се надяват на нещо по-добро от капитулация. След тази английска интервенция, следващия ден, Съветската информационна агенция ТАСС излиза с официално съобщение, че Съветския съюз не признава българския неутралитет. Алтернативата е изчерпана. Нали? Обявен неутралитет без никаква стойност. Никой не ни го признава този неутралитет. Да напомня само, че турците 20 дни по-рано късаха отношенията с Германия. На 2 август. А ние на 26 август продължаваме да казваме, не, ние неутрални, няма страх ние да скъсаме с Германия. Тук вече няма шанс германците да ни окупират. Тук вече е друга ситуацията, не е като пролета. Шеста алтернатива, която управляващите смятат, че могат да приложат и да избегнат съветската окупация. Тя е бързо примирие с западните съюзници. Защото, разбира се, ако България сключи такова примирие, няма смисъл съветските войски да влезат в една капитулирала страна. И друг път съм показвала образно съм казвала, че ако се подпише това примирие с англичаните и американците, това означава да блъснат вратата в носа на руснаците и да не им дадат възможност изобщо да минат на юг от Дунав. Проблема с бързото сключване на примирие първо е в факта, че липсва самия документ. Забележете, че това примирие, дето ние го поискахме на 18 февруари, западните съюзници го разработват и е готово на 25 август. Голямо бързане е било, нали? 25 август ние вече имаме документа, който можем да подпишем, но това не е всичко, както се казваше в ВСТ, защото рекламите. Има други условия и ето ги условията. Съветския съюз напомня на своите съюзници, че в подобна ситуация по отношение на Финландия щатите са казали, ние няма да участваме в обсъждане на примирието с Финландия, защото не сме във война с нея. И сега Съветския съюз каза, ние няма да обсъждаме това примирие, защото не сме във война с българите. Това е много ясен знак за англичани и американци, че руснаците не одобряват тяхното сключване на примирието без съветско ключово участие в него. И директно, няколко пъти, тук имах един цитат, разбира се, не съм го сложила в слайда, Молотов казва на англичаните, че изобщо не е сигурен дали трябва да се водят такива преговори с българите и нищо няма да излезе от тази работа. Тоест, директно ясно им подсказва, че са против такива отделни преговори на двете държави с България. При това явно съветско несъгласие, разбира се, нито англичаните, нито американците ще рискуват единодействието и разбирателството с Съветския съюз, за да сключат с нас примирие.
Разбира се, знаете, колеги, че един цирк се разиграва в Кайро, защото няма друго определение за това, което прави нашата делегация на Стойчо Мошанов в Кайро. Те предварително са му казали, че не трябва да се подписва примирието, но по настояване на Англия преговори се водят, за да може тя в един момент, ще го каже Чърчил на Сталин в Москва, ние ги докарахме българите до преговори, ние ги започнахме преговорите, искаме малко повече влияние, отколкото в Румъния, където сме безгласни. Нали? Тоест, преговорите се водят с ясното съзнание на западните съюзници, че те няма да ги подпишат, за да не се скарат с руснаците. Така че тази алтернатива пропада поради субективния фактор, отношенията между големите и желанието да се запази единството на антихитлеристската коалиция. Съветския съюз е против, Англия и Щатите казват, добре, България не се струва да се караме. Не сме Гърция. За Гърция биха се карали англичаните, но не за нас. И тук е едно голямо но, което има полза от PowerPoint, подсеща някои неща. Голямото но. Обещах ви да кажа какви са плановете на англичаните и американците, ако бяха подписали примирието или бяха дошли войските им тук. Казвам това, което казвам в момента, на базата на примирието, на текста на примирието, за който ви споменах, че е изготвен на 25 август. Това е техен вариант, съгласуван между англичаните и американците, публикуване вече, можете да го видите на български и в него, казвала съм на колегите, ни 13 точки има. Първата е, че България трябва да осигури за своя сметка свободно движение на съюзнически войски през своя територия. Ако ви имате по-добро тълкуване от това, че това означава окупация, аз мисля, че това означава твърдението и това имат предвид англичаните и американците. Само с оглед на актуалността на въпроса, ще ви кажа, че там фигурира текста за провеждането на съд над виновниците за въвличането на страната ни в войната. И 13-та точка, как я наричах аз? Непопълнен чек, нали? В полза на съюзниците. 13-та фатална точка гласи, България е длъжна да спазва всякакви по-нататъчни изисквания на съюзниците. Сега няма нужда да ги пишем повече, но каквото ви кажем, вие трябва да го спазвате по-нататък. И разбира се, нямайте съмнение, че черно на бяло вътре е написано българските войски и администрация незабавно да напуснат новоприсъединените страни. Така че ни обединение, нито запазването ни извън сферата на военните действия, нямаше да бъде в съветската сфера, т.е. идеологическия проблем нямаше да го имаме, но от гледна точка на националните интереси, като територия, като окупация, това не би било най-щастливото развитие на обстоятелствата за нас. Само да допълня, че същия този август 1944 година пред Камерата на общините Чърчил споменава за пореден път днес добро България и казва, че българския народ, той все за народа говори, което е странно за политик от неговата класа, не за управляващите, за българския народ, не е дал на света нищо друго, освен некадърни политици, които от поколение на поколение го водят към провал. И освен това, в един текст, още от лятото на 1943 година до Държавния департамент, черно на бяло англичаните са написали, че изобщо не са сигурни, че в края на войната България ще бъде запазена като независима държава, дори в рамките на една Балканска федерация. Много са ни събрали заради това, че сме посегнали на любимата им Гърция, че не сме изпълнили това, което възлагаха като задача на Геме Димитров, преврат и след това съпротива на германското навлизане тук. Така че виновни сме в техните очи, няма какво. Така, съвсем малко остана. Това е последния слайд. Да си знаете, че ще свършим сега. Септември 1944 сме. Има ли някакви други възможности пред България, така че да избегне окупацията? Има още една. България да покаже, и то на Съветския съюз, защото неговите войски стоят на Дунава, вече той е главният фактор тук, да покаже едно ново лице на една държава, която е готова да скъса, да се дистанцира от Германия и да намери място в реализацията на съветската стратегия на Балканите. Аз вече споменах каква е тази стратегия. И ето го шанса. Кабинета на Муравиев. Ако имахме време или ако искате после при въпросите, може да говорим повече за този кабинет и шансовете, които той дава. Но факта, че това е третия, последен вариант, последния кос на кабинета и на управляващите,
Първия беше неутралитет, за да няма окупация, втория беше примирие, да няма окупация и третия, дайте да назначим един кабинет, който ще зарадва антихитлеристската коалиция и ще ни спаси от окупацията. И на 2 септември този кабинет е готов. Това е кабинета на Константин Муравиев. За първи път след 10 години кабинет на партийна основа и то от лидерите, които цялата война са били емблема на легалната опозиция. Никола Мошанов, Буров, Гичев, самия Константин Муравиев, т.е. това са трите партии, на които те са водачи, БЗНС Врача, Демократическата народната и един безпартиен. Проблема на този кабинет е, че той се знае много добре и самите тези хора, те са толкова обиграни, ловки, умни политици, че прекрасно оценяват ситуацията и още при съставянето на кабинета казват, ние без комунистите няма да успеем. И им показват на регентите 3 пъти. Ако не влезе Отечествения фронт и комунистите в нашия кабинет, няма да ни признаят, нямаме избор, трябва да дойдат при нас. И предлагат на Отечествения фронт да влезе и до края ще му пазят 4 места. До края. 4 места остават незаети в този кабинет с надеждата, че ОФ ще се съгласи и комунистите ще се съгласят да влезат в кабинета, защото иначе без този вариант на широка коалиция няма как да се случат нещата. Т.е. англичани, американци и руснаци да ги признаят. Лошото с този кабинет от една страна това е хубаво, това е завой във вътрешната политика. Връщане към партийната система, заявка, че се спазва Търновската конституция, после ще дадат амнистия, значи има завой във вътрешната политика. Обаче външният фактор е важен в този момент. Да кажа ли пак за Турция и скъсаните отношения? Тези хора идват на власт, на втори, чак вечерта много трудно правят кабинета и знаете ли, ще го правят трудно? Всичките участници в кабинета в един глас казват, съгласни сме да влезем вътре, ако Богдан Филов подаде оставка. Значи искането за оставка на Филов е тяхно, като предварително условие. А то са едни вопли, то са едни мрънкания, като видите в дневника на Филов. Ма как можело да се потъпче Конституцията и само с двама регенти каза, той не бива. А бива преди това да я тъпчеш по всякакви параметри с съставянето на самото регентство. Нали? Така че той подава оставка на 8 септември под техен натиск. Но кабинета, който първото му заседание на 4 септември излиза с програмна декларация и какво мислите пише в първата точка на декларацията? Кабинета ще спазва пълен и безупречен неутралитет. Кажете ми защо? Защо? Един път го правихме 26 август. Казаха ви, че няма да го признаят този неутралитет. Много ясно всички искат да скъсаме с Германия. Дори да не бяхме обявили война. Какво пречеше да се скъса с Германия? Какъв е страха? От какво е страха? Може би щеше да има сблъсъци. Разбира се, ние имаме допирни точки с германците и в Македония, и в Беломорието, и в източна Сърбия, където е първи корпус. Ние се постреляме малко. Да не говоря, че още на 4 септември корпуса на първи окупационен корпус щаба е заловен от германците, там арестуване. И знаете, ако обявим война, какво ще се случи? Ама ние искаме съвсем, пушка да не гръмне, няма как да стане така. Че трябва човек да поеме някакви рискове. И след това, до тук руснаците чакат. До тук руснаците чакат. Сега ще отворя една скоба, за да завърша нещата и да кажа, че действително смятам, че има достатъчно доказателства, които ни подсказват, че за Съветския съюз не е било абсолютно необходимо и важно България да бъде окупирана. Да напомня, на 23 август капитулира Румъния. И се оказва, че руснаците нямат план за по-нататъчни военни действия на Балканите. Защото са се надявали на Багрянов, нали, за другия вариант да се реализира. Вижда се, че това не става. Особено пък на 26 август, като обявяваме неутралитет, са още по-разочаровани и Жуков получава инструкция да седне и да направи план за настъпление в България. Планът е готов на 4 септември. За настъпление в България Сталин го подписва. Въпреки че е готов на 4 септември, чакат още 24 часа и едва вечерта, в 7 часа московско време, по радио Москва обявяват, че скъсват отношенията. Защо чак тогава? Защото чуха декларацията на Муравиев, че няма шанс, ние няма да скъсаме. Ние за пореден път обявихме неутралитет. Чак тогава е взето решението на България да бъде обявена война и то е съобщено вечерта на 5 септември. И тук ще влезе в разногласие с някои колеги, особено от НБУ, които дълго време твърдяха с патос, че
как могла България, как могла Съветския съюз да обяви война на България, след като тя била скъсала отношенията с Германия и дори обявила война. Защото някой пита за такива неща, но да оставим тези неща на страна и да кажа, че разполагаме с документи, включително с прекрасния дневник, силно ви го препоръчвам. Дневника на третия регент, генерал Никола Михов, който човек такъв безхитростен, военен, директен, си записва ден по ден какво се случва и вижте какво пише на 5 септември. Как са се събрали като чули обявяването на война, как са се събрали заедно регентите с кабинета, как почнали да мислят сега какво да правим и какво има да правят. Първата работа е веднага да поискаме примирие от Съветския съюз, защото ни е обявил война, веднага да поискаме примирие, да отидем да го помолим и това е първото в 0 часа и там колко 40 минути. Първата им работа е написаната молба за примирие да бъде занесена на съветския политически представител. Втората стъпка, която предприемат, е да напишат текста на нотата за скъсването на отношенията и много ясно си ги пишат хората. 3 часа на 6, значи рано сутринта, 3 часа на 6 отидохме при Бекерле и му занесохме нотата за скъсването на отношенията. Последователността на събитията е очевадна просто. Твърдят, че в това заседание били взели решение за обявяване на война. В дневника обаче Никола Михов не пише такова нещо, че на тази дата са взели решението за война. Военен човек, дали да не го запише това нещо, малко странно. Официално България оповестява, че е във война от 8 септември с Германия. И за да завърша с Съветския съюз, значи обявили са ни война и за да стане още по-интересно, ако и да се обявили тази война, няма навлизане на съветски войски на юг от Дунава. Защо няма навлизане? Защото колегите знаят, които са си взели изпита, че още от октомври 1943 година англичани, американци и руснаци имат постигнато споразумение, то е предложено като вариант от американците и то гласи, че там, където влизат войските на съответната държава победител, не трябва да сменят, не трябва да засягат вътрешния ред. Очевидно също кого е, но руснаците се съгласили, т.е. те знаят, че там, където вървят техните войски, съюзниците им много внимателно ще гледат какво става в вътрешната политика. Затова, макар и да са ни обявили война, а те обявяват, за да катализират вътрешните процеси в страната, макар и да са ни обявили, те ще почакат още малко и ще почакат това, което са им обещали Отечествения фронт да се случи, т.е. да вземат властта от Отечествения фронт, преди да дойдат тук съветските войски. Затова настъплението на съветските войски почва в 9:30 на 8 септември, защото много добре знаят, че вечерта ще бъде удара в София, ще бъде преврата, който ще даде властта на Отечествения фронт. Войната трае 24 часа. Вечерта на 9 септември Съветския съюз казва: това новото правителство ли? С него сме съгласни да подпишем примирие. Значи, предишната молба на кабинета Муравиев виси във въздуха. Нито англичани, нито американци, нито руснаци, никаква подкрепа. Даже в началото има някаква симпатия, като съобщават за него, BBC и Гласа на Америка, някаква симпатия изразяват, защото това са други хора, те са от опозицията. И на 5 септември, като чуват декларацията, и двете радиостанции, Огън и Жупел, също него. Не искат неутралитет, искат скъсване на отношения. Така че големия проблем на Муравиев е нерешителността и нескъсването на отношенията с Германия. Тоест останал е вече последния вариант, който се реализира идването на съветските войски тук. И картинка как ги посрещаме. Пред емблематичните сгради на университета Орлов, Мост и Народното събрание, но то ние така се посрещаме. Ето голището. Ето голището от Public Record Office, от Британския архив, с отметката синята на Сталин и с процентите на ето този човек, така щастливо усмихнат. Договорени са сферите на влияние. България тук е най-отдолу, най-много се е чудил как да го изрази. Защото, вероятно знаете, Румъния 90%, пише отгоре Раша 90%, The Others 10%, Гърция, Great Britain, не са The Others, само Англия, нали? Great Britain 90%, Раша 10%, Югославия 50/50, Унгария, която за него е балканска държава, очевидно 50/50, и най-отдолу е България, където пише Русия 75%, другите 25%. Значи, нито и някой е питал България дали иска да е в съветската сфера. Така се е случило хода на военните действия и такава е договорката на големите. И ще завърша само да покажа и другата страна на нещата.
че и Гърция никой не е питал. И тези проценти ще доведат до гражданска война в Гърция. Ние все пак избегнахме. Много ви благодаря за вниманието. Не видях колко време говоря, но се надявам, че не е много начин. Какво правим сега? Аз ли да давам думата, Борис? Да, въпрос. Аз имам въпрос, но ако Понеже някой е казал колегите, преди тук се мен, вижда по-добре да, колегите. добре. Аз имам един въпрос, понеже съм чел и съм срещал. Като се върна на Балканския фронт, това, че англичаните смятат да включат и Турция, вярно ли са обещали Бургас за тяхното пристанище да се даде на Турция? На турците? Да. Аз си признам, че не съм виждала такъв документ, но това изглежда логично. По същия начин, по който Съветския съюз 40-та година, Соболев, като идва тук да ни предлага пакт за взаимна помощ, ни казва, ако вие си вземете Беломорието, със сигурност Англия ще накара Турция да ви нападне, за да защити Гърция, и тогава ние ще ви помогнем да си вземете Одринска Тракия. Значи, големите си предлагат и така, защото какво има на тях? Не предлагат свои територии. Така че, може би е хубаво да се види, но логично е. Що не? От България може да се взема. От Гърция, що не? Да. Ами, аз имам първо един коментар и тогава въпрос. Да, ами дневника на Филов и този на Александър Цанков всъщност показват защо България не вижда алтернатива номер 4, помощта на Русия. И това е страха от болшевизация, който между другото не е така нереален, подхранване от постоянната намеса на Коминтерна в вътрешните работи на България, още от септемврийското въстание през ВМРО обединена, нали? Там просто е безспорно. Майския манифест и така нататък. Така че тази алтернатива за мен лично е нереалистична от тази гледна точка. Само ако позволите преди въпроса да кажа, че малко уточнение. Коминтерна е разпуснат от Сталин на лятото, май месец 43-та година още. Тоест, това е една заявка, няма да директно да ги командваме. После, понеже сега наистина това изглежда абсурдно, като знаете по-нататъчното развитие на събитията, но аз затова казах, че нещата трябва конкретно исторически да се гледат. Тази стратегия, ако искате две думички за нея да кажа, защото се оказва малко известна, ако и да са публикувани документите, да се вижда черно на бяло, какви са намеренията на Сталин за бъдещия свят. На какво се гради, защото без да знаем тези намерения, не може да се обясним нито защо тук нямаме съветски режим на 9 септември. Дали ще стане такъв от 48, но на 9 септември, колеги, как го наричахме, ако беше съветски режим, щеше да бъде... Не, ако е вярно това, че на 9 септември установен съветски режим, щяхме да имаме очевидно комунистическа монархия в България. Защото ние сме монархия, значи как да върша монархията, която ще съществува до 46-та година с комунистическия режим, нали? Значи има някаква друга стратегия, тя е тази на комисията Литвинов, разработена, много интересна е стратегията. Там се казва, че най-важното за Съветския съюз след войната ще бъде да се гарантира неговата сигурност. Как може да се гарантира тази сигурност, се задава въпроса и се казва, като продължим изграденото в годините на войната разбирателство с Запада. И това разбирателство ще се стремим към него и там пише един срок, който вече става подозрително, 30 до 50 години разбирателство с Запада. Логично си кажем, след 50 години какво? И след 50 години ще се върнем към световната пролетарска революция. Тоест ще можем да изнасяме, т.е. основната цел, нали, разпространението на социализма в целия свят. Ама защо чак след 30 до 50 години? Отговорът е много ясен. Това е възстановителният период, който трябва да преживее Съветския съюз. Това е цяло едно поколение. 30 до 50 години трябва да ви подскаже какви са разрушенията, икономическите, демографските, ако щете. Това е времето, когато Съветския съюз трябва да се стъпи на краката, за да може да осигури вече износа на революция и своята основна идеологическа задача. До тогава разбирателство, защото за да я установиш тази задача по-нататък, трябва първо да съществуваш, нали? Тоест сигурността е най-важна и се разчита на доброто желание на щатите да продължат сътрудничеството от войната.
И съвсем не е случайно, според мен, че тази стратегия е разработена януари 1944-та. Сиреч, след като стане с очите си визави в Техеран, чува и вижда как действа Рузвелт. Отворете Кисинджър и дипломацията и вижте, той описва много добре отношението на Рузвелт към двамата военновременни съюзници. Там казва Кисинджър за Рузвелт, Чърчил беше военновременният другар по оръжие. Нали, с него сега воюваме, но той е представител на колониална империя. Не, там Англия вече след войната няма да бъде това, което е била преди това. Казва Кисинджър за Рузвелт, Чичо Джо, защото така са го наричали, Йозеф Сталин, Чичо Джо или Русия беше другата голяма държава, с която Рузвелт беше убеден, че ще гарантира мира и сигурността в света. И всички сте чували за неговата идея за 4 полицаи, т.е. охранители на реда и сигурността в света след войната. Това са Щатите, Англия, Съветския съюз и Китай. Тоест, Сталин добре вижда, че Рузвелт има намерение да продължи това сътрудничество и върху това изгражда своята стратегия. Всъщност това е слабото място на стратегията. Тя може да действа, докато Запада иска такова разбирателство, а пък следващия президент и ситуацията е друга, и президентът е друг, и вместо 30 до 50 години разбирателството трае 2,5, че е по-малко, като почне студената война. Така че, действително, в краткосрочен план, мисля, че е искрен Сталин, когато заявява, че няма да сменя вътрешния ред. Ако обърнете внимание, той беше готов и с предишните да го подпише, нали? Значи, няма нищо против една широка коалиция с участието на комунистите, ама нека да не са мнозинство. Те и в Отечествения фронт не са мнозинство. На 9 септември те са 4 министра имат комунистите. 4 имат звенарите, 4 министри имат ВЗНС на Никола Петков, 2 социал-демократи, 2 независими в мълцинство са комунистите. И това е не защото те искат да са мълцинство, защото указанието от Москва е такова. И всичките коалиционни кабинети са такива в Източна Европа. Комунистите присъстват, но не са в мнозинство, за да се поддържат добрите отношения с Запада. Това е идеята. Така че същото го виждаме и 39-40, когато има една серия от предложения за Съветския съюз и те са адресирани само към управляващите. Дайте там някакъв пакт, нещо да подпишем за взаимна помощ, за гаранции, нещо да подпишем, черно на бяло да имаме документи. С това правителство, което тогава управлява, с Богдан Филов. На него предлага. Трябва да разграничаваме в краткосрочен план и в дългосрочен план. Извинявайте, не са ли подобни споразумения с Балтийските републики, които изключват? Гаранционните пактове. Да. Това е много хубав въпрос и мисля, че там трябва да се разчопли още малко. Не са съвсем. Значи гаранционните пактове, първо гаранциите са поискани от Балтийските републики и Съветския съюз да гарантира, че няма да ги нападат. И Съветския съюз казва ми, добре, но понеже вие сте малки държави и нямате войски, трябва нашите войски да влезат на ваша територия, за да ви защитават и, както знаете, събравят да излезат няколко десетилетия от там. Тоест гаранционният пакт става нещо като прикрита форма на окупация в крайна сметка. На нас гаранционни пактове на практика в един момент споменават за гаранционен пакт. Преди това предложенията са пакт за взаимна помощ, пакт за приятелство, значи има различни варианти, цяла година ги предлагат. И само в един момент казват, Молотов казва гаранционен пакт, но няма предвид мотамо това, което е в Прибалтийските републики. Всъщност, вие питате големия въпрос, искали ли са руснаците 39-40 година бази в България? Няма такъв ясен документ. Има на едно място, в една инструкция, която Сталин пише до Молотов, когато той е на първа и последна визита при Хитлер есента на 40 година и когато, как разговаряха като глухи двамата, нали? През цялото време Хитлер казва, че Съветския съюз трябва сега да обърне поглед надолу към Иран, в Азия да се разширява, каквото получил в Европа получил, повече няма нужда, а през цялото време Молотов му отговаря, ама ние там с българите ще се разберем. Нашия интерес е на Балканите и ние сме им предложили разни форми, пък те да си изберат и във всичките присъства няма да сменяме режима. Може ли да му се вярва и има ли предложения за бази? В един от документите, който Сталин праща, казва, ние най-добре си осигурим интереса, ако имаме бази там, в България, ама още по-добре на проливите. И ако си помислите чисто военно, цялото внимание на Съветския съюз е свързано с проливите. Това му е голяма стратегическа задача, тя ще остане такава и след войната. Той сега е в сила. Статута на проливите
е определен 1936 година с конвенцията от Монтреал. Тя продължава да е в сила и когато станаха украинските събития, имаше проблеми с минаването на корабите оттам, защото Монтреал е в сила конвенцията. И Съветския съюз иска голяма победа е руската дипломация 1936 година, защото успява да издейства да няма екстериториалност на проливите. Значи, територията на проливите е турска територия. Турската държава има суверенитет върху териториите и Съветския съюз иска да промени тази конвенция, за да може да затвори проливите. Стар често пъти казва, че Черно море не е море, то било Съветско езеро, защото ми е бреговете, нали, то е важно за охраната. И много е важно кой минава през тези проливи и дали могат те в военно време да бъдат затворени. И най-добре би било, ако Турция бъде съюзник на Съветския съюз. Затова още октомври 1939 година първо на тях руснаците им предлагат пак за взаимна помощ, така че да си гарантират затварянето на проливите. Турците обаче, англичаните си свършат работата и вместо с руснаците да сключат такъв пакт, сключват с англичаните пак за взаимна помощ и тогава те се обръщат към нас, защото ние сме другата черноморска страна. И казват, хайде с вас поне пак за взаимна помощ да сключим. И идеята е България да е сигурна, тя е най-близко до проливите и ако има нужда да се реагира чрез България. Значи има логика някаква, бази да има Бургас. Бургас все пак е близо. Ама колкото и да е близо, не е на проливите. Те, докато стигнат до съветската база в Бургас, те са вътре в Черно море, нали? Чисто военно, поправете ме, ако греша, нали, разбиращите от военно дело, база за Съветския съюз в Бургас, първо, че няма документ такова нещо написано, но ми се струва, че не е изгодно от военна гледна точка. На тях им трябва долу територията, те затова да деягачи преди проливите. Ти ако имаш деягач, ще си на входа на проливите, а не на самите проливи. И може би това беше интересно да добавя, че в съветските планове за настъпление в България изобщо не фигурират такива градове като Пловдив, София. Те не са в плана. Там пише, че съветските войски трябва да овладеят Русе, Варна, Бургас и на юг да стигнат до линията Казанлък, Карнобат, Стара Загора. Източната половина, Черноморското крайбрежие и на юг да седят максимално близо до границата, като дамоклев меч на главата на турците, защото имат обещания от англичаните, американците, руснаците, че след края на войната статута на проливите ще бъде преразгледан. И ако погледнете после политиката на Съветския съюз към Турция след 1945 година, те са като слон в стъкларски магазин. Значи те понеже знаят, че им е обещана промяната и те действат силно по отношение на Турция. И разбира се, вместо да изпишат вежди, използват очи, защото Турция вече с 4 очи гледа на Запада, за да може да се защити своята териториална сигурност срещу Съветския съюз и това ускорява студената война. Така че нямаме документ да искат база, защото аз имам и друга хипотеза, не ми казах, че обичам Акотова в историята. Ами добре, те бяха тук руснаците с войските си, изтеглиха ги точно както е по мирния договор, там пише 3 месеца след влизането на договора в сила, трябва да напуснат, договора влиза на 15 септември 1947 в сила, в края на декември вече няма съветски войски в България. И повече няма до края на 80-те години. Има съветски съветници в гранични войски, в Министерството, но съветски бази в България не има. Те, ако искаха какво не е верният съветски сателит, да си бяха направили 10 бази по границата с Турция, ако това им беше важно. Така че, мисля, че по-скоро едно политическо споразумение с България би свършило работа. Вие сте абсолютно прав за това, според мен е третия фактор България да влезе в тристранния пакт. Първият е да не стане арена на военни действия, да не се бием с германците. Втория е националното обединение, стратегическата задача. И третото е да не попаднем в съветската сфера. Страха на нашите управляващи, абсолютно сте прав, че още след Първата световна война той ги тресе непрекъснато. Ние сме една от последните държави в Европа, които установяваме дипломатически отношения с Съветския съюз, чак 1934 година. Само това да беше, разбира се, че идеологическият фактор е много силен. Ако си спомняте, когато идва съветския заместника на Молотов тук, ноември 1940 година, Аркадий Соболев, и ни носим един чудесен план. Един чудесен план за сключване на договор за взаимна помощ. Но вътре то е Беломорието, то е Одринска Тракия, то е заеми, то е въоръжение, то е доставки на стоки, то е категорично заявяване как няма да се променя вътрешния ред. И дори ни казва, ако подпишете с нас такъв пакт за взаимна помощ, ние нямаме нищо против да влезете в тристранния пакт.
Дори и това. И в момента, в който го получава това нещо, нашия цар казва, предложението на Соболев има само този ефект, че ме кара да престана да протакам преговорите с германците. Просто играе ролята на катализатор на решението да влезем в тристранния пакт. Страха от да не попаднем в съветската сфера на влияние. И точно за това след края на войната всичкото го постигаме, но всичкото. Първо воюваме, това беше третата част от лекцията, която много смело мислех, че ще има време да разкажа. Хем воюваме срещу германците и даваме близо 40 000 жертви. Хем България губи Македония и Беломорието, хем попадаме в съветската сфера. По трите точки. И това е блестящо управление сме. Може ли сега да довърша? Чакам. Да. Втората точка беше това, че тези земи никога не са били наши. От самите карти, да, новоприсъединените пише само под българска администрация, което е тотално различно от наши. Тоест ние наши земи, освен присъединената Добруджа, нямаме нищо. Така че колко е съществува реално или не алтернативите да запазим нещо, не знам. И последната точка, която сега в хода на това, да, руските войски се изтеглят, но през това време достатъчно е ясно станало, че режима, който е наложен, ще остане. Репресиите, всичките, които са били от легалната опозиция, са в затворите, разстреляни или в емиграция. Показателно е. Гичев, дори един Дамян Велчев, който остава в Швейцария, не сме да се превере. Кимон го спасява. Достатъчно, да. Тук е интересна и фигурата на Кимон Георгиев, който участва във всички преврати, включително и срещу комунистите, и как се спасява от тези неща, на мен лично не ми е ясно. Гъвкав политик. Ето и гъвкав политик, който добре разбира на къде духа вятъра, кое е изгодно и реагира гъвкаво. Само Димо Казасов е по-добър. Не е по-добър, защото не е бил министър-председател. Имам два пъти. Но за Народен съд се подписват всички съюзници, но всички страни, които са били от съюзници на Германия. Така че западниците са съгласни за Народен съд. Абсолютно. Ние сме говорили с колегите. Ако погледнете, всъщност най-големият радетел за провеждане на такива съдилища на военно престъпниците, това е Чърчил. Той дори стига до там, че настоява в едни от първите си приказки за такива съдилища в Европа, казва, при това военно престъпниците трябва да ги съдим там, където са извършили престъпленията, за да може местните хора цялата си мъст, цялото си отмъщение върху тях да ги стоварят. И ако го питаха него, стига да беше технически възможно, ще да го направи. Особено в Ялта, той е много напорист, когато говори за тези съдилища. И виждате, че те ги включват в техния проект за примирие. И абсолютно сте прав, че когато нашия закон за Народния съд е публикуван тук, отдолу се подписват всички, и не само министрите, подписват се тримата нови регенти, един от които няма нищо общо с комунистите, това е професора Венелин Ганев, който е специалист по конституционно право от юридическия факултет. Вижда ясно разминаването с Конституцията, но просто това е действително външно изискване на България. Ние го знаем от този проект на примирието. Той е включен в манифеста на ОФЕ, който е подписан от 16 човека, само 4 човека са комунисти. Останалите 12, които са подписани манифеста, не са комунисти, и вътре пише Народен съд над тези, които са ни вкарали. Значи за мен лично Народния съд няма никакъв проблем с самото организиране на Народния съд, защото ние просто не можем да минем без него. Нали? Това е ясно. Големия проблем с Народния съд всъщност е с самия начин на провеждането му, с диктуването буквално от Москва на присъдите. То е ужасно да се чете тази стенограма. Значи там се казва смърт, смърт, смърт. Вие какво правите? Вие, така наречените народни обвинители, какви са тия мекушави присъди? Аз сериозно погледнете. Нали? Това тук е смърт, това тук е смърт. Само Муравиев правителството се отървава, има сега си топ, нали, да мине под ножа. Смисъл, отървава се, че не е смъртна присъда, че са съдени. Така че, действително, и хората наистина искат да има наредба закон за Народния съд, защото преди да се случи това, в тези няколко седмици, вилне това, което наричаме следващите септемврийски репресии. Това изобщо не трябва да помисляме да го отричаме. Това е факт. За съжаление, не можем да изчислим, няма методология. Мъчили сме се, пробвали сме да измислим някаква методология, да ги преброим колко са жертвите на следващите септемврийските репресии, тези дните до Народния съд, докато почне.
Няма такава. Значи, колко беше най-малката цифра, която съм виждала? 625 човека жертви, най-голямата 40 хиляди и в един и в другия случай никаква аргументация, никаква методика как точно са стигнали до тези цифри. Просто така им хареса, така е дошло. И заради това напрежение, което се създава, тази, как се казва, диво правосъдие го наричат още, за да бъде канализирано, да бъде вкарано в някакви релси, хората смятат, че е по-добре закона за Народния съд да влезе в сила, че все пак минават при съдебен процес. Нали? Каквото и да е, има съдебен процес, имат защитници, имат някакви свидетели там. Ние не сме се свършили работата, защото спокойно можем да прочетем цялата документация и на централните процеси, и на местните процеси по места и да видим, ние знаем колко са присъдите произнесени, ние не знаем колко са изпълнени. Защото на едни и същи хора са произнасени по 2 присъди по различни дела, някои присъди пък абсолютно необяснимо не са изпълнени. Има една такава книга на един юрист, казва се Васил Василев, за Народния съд в Плевенско, нищо измислено, нищо случайно. И той, абсолютно документална е книгата, там той разказва за един такъв случай. Човек е осъден е от Народния съд на смърт, доказано, извършило убийство, всичко. И в последния момент, преди да се изпълни присъдата, пристига една телеграма от София, в която пише, този човек смъртната присъда няма да изпълнява. Точка. Няма обяснение, няма аргументация, но високо място. И ето ви една смъртна присъда, която не отчитаме като произнесена и неизпълнена. После не всички от тези присъди, абсолютно съм убедена, не са чисто политически, част от тях са си абсолютно, така се каже, заработени и заслужени тези присъди. Разбира се, не говоря за първи и втори състав на Народния съд, този, който съди регентите, особено депутатите. Депутатите за мен са голяма болка, защото това обезсмисля изобщо работата на парламента. Ако хората седят там и знаят, че ще бъдат подведени под съдебна отговорност не за нещо друго, но за гласуване. Нали? Да, с обратна сила, нещо като не е било. Става въпрос за 1941 година, това присъединяването на България. С оглед на последствие вече участвал в 1944-1945 в Втората световна българската армия, според това се го казва. Българската армия, въпреки поражението на Втората световна война, Ньойски договор и така нататък, Германия става най-силната в Юго-Источна Европа. Ако 1941 година се беше присъединила България към тристранния пакт, беше се противопоставила на германското напълване на Балканите, той ще да стигне до, според вас, до нападение на Германия срещу Съветски съюз, последствие през лятото на същата година. И въобще дали ще да има нападение на Германия срещу Съветски съюз, а тук и България не беше сътрудничила на хитлеристите, за да окупират Гърция и Югославия. И се продължава линията на алтернативната история. Какво би се случило, ако специално за българската армия и възможността тя да се противопостави 1941 година на германците, мисля, че няма никакъв шанс тази армия да го направи. Да. Тя има главнокомандващи. Относно това цар Борис казваше, ако Ламанш беше колкото Дунав, вашия цар ще да избяга краля на Британия. Относно това, че не можем да се бием с германците. Това не показва ли неговата реакция? Царя, ако питате него, се чувства най-добре в ролята на първо на умиротворител, там 1938 година, а след това в ролята на неутрален. И това му е наистина светлата мечта на царя да запази неутралитет. Обаче неутралитета, ако си Турция много пъти споменаваха, понеже съседна държава и друго поведение, тя е случила на географско положение, тя не е на пътя на войната. Докато ние, аз по-скоро бих перефразирала вашия въпрос, ако Италия не беше нападнала Гърция, което наложи слизането на германски войски, това не фигурира в началните планове на германците. Да отделят войски, да ходят да помагат на приятелите си, лошо воюващите италианци в Гърция. Те да не останат по-назад и те да вземат своето и да доминират в източното Средиземноморие, нападат Гърция, не могат да свършат войната и се налага германците да минат долу и да укротят нещата. Но все едно те го правят, защото имат план за настъпление срещу Съветския съюз. Това е техния план. Вярно, че има една пряка връзка, там буквално дните са едно след друго, когато след това посещение, за което вече казах, на Молотов при Хитлер, действително там според мен е разрива.
До този момент отношенията са чудесни между двете страни, защото Хитлер си гледа на запад овладяването на Европа, Сталин си взима своето, значи при Балтийските, Финландия, Бесарабия, Северна Буковина, нали, стъпка по стъпка, премества границите без особени, нали, проблеми, но техният интерес, вие сте прав, се сблъсква на Балканите по повод на Южна Добруджа. Значи, Съветския съюз ни предлага многократно, ясно, директно, от най-високо равнище да ни помогне за връщането на Южна Добруджа и наистина ни помага, защото се взима Бесарабия и Северна Буковина, т.е. започва разкъсването на Румъния и това е много правилен негов подход. И вероятно си спомняте, че за да не се случи това, да ни помогне Съветския съюз за връщането на Южна Добруджа, защото си представяте, айде не комунистическите, но просъветските настроения няма как да не се повишат. Нали? Ако си тази историческа несправедливост бъде разрешена с решаващата дипломатическа подкрепа на Съветския съюз, действително това би повишило многократно привържениците на Съветския съюз, не комунистите, привържениците на Съветския съюз в страната. И затова се налага Богдан Филов и външния министър Попов да се разходят до Залцбург, нали? И да помолят Хитлер да окаже натиск върху Румъния да ни върне Южна Добруджа. Той да го окаже. И цялата им пледуария е изградена точно върху това, че ако Германия не го стори, руснаците ще го направят и Филов казва, България се болшевизира. Това има аргумента. И тук на Хитлер, нали, светят някои лампички и казва ми, добре, ние ще покажем натиск и действително оказват натиск върху Румъния. И във връзка с този случай, с Южна Добруджа, разбира се, нашите благодарят. Благодарят в Москва, благодарят Лондон. Лондон се изказал за връщането на Южна Добруджа, защото тя не е в Гърция, нали? Благодарят и в Берлин, но вестниците у нас, тук имах някакви такива фотоси, излизат с големи заглавия, без Залцбург нямаше да има крайове. Тоест, ако не бяха германците, нямаше да се върне Южна Добруджа. Че пропагандата показва много ясно, че Германия ни е помогнала. И тук започва, от този момент започва търканията между Германия и Съветския съюз. И действително, след като вижда, че Съветския съюз няма да ходи долу към Иран, е ясно да се сблъскат с англичаните долу. Това е идеята на Хитлер. Държи на Балканите, че има свои интереси на Балканите. Хитлер действително, буквално 2 дни след това, подписва плана Барбарос. Но аз мисля, че той все, но това е неговия план да върви срещу Съветския съюз. Това е ситуативно разбирателство, пакта Рибентроп-Молотов. Съветския съюз си остава противник. Само, че заради италианците му се налага първо малко да укроти полуострова и след това да свърши другата работа на изток. Така мисля. Аз имам въпрос, той засяга също малко алтернативната история. Има ли Хитлер план да ликвидира всички славяни и ако евентуално Германия беше спечелила Втората световна, какво би се случило с балканските славяни? Не мога аз в тази вода да плувам спокойно, защото някакси виждате какво се е случило, какво значи всички. Всички до един. Малко ли бяха тези? Колкото и да има ревизионистични теории, хората да спорят, че не били еди колко си билиона, ми били примерно 1 милион, защото 1 милион е малко. Въобще това броене на жертвите, аз никак не съм съгласна. Количествените измерения, разбира се, са важни, но порядъка, като го знаете, ако това му е идеологията, не знам, не се чувствам тук в свои води. Това пък много алтернативна е тази история. Но има ли такъв план? Има плана за крайното решение, разбира се. От друга страна, България и Хърватия по това време започват идеологически да не са славяни. България се връща прав българите, а хърватите почват да си имат за готи. На практика и двата народи са арийски или номадите, които според... За да се измъкнем, не? Да. По-скоро Хитлер ги има за... А след това всичките ставаме славяни след 44-те, защото и в България е славянския конгрес, защото славяни е заместител на другото. Неже не е удобно да се каже, че съм средства. Съдейки по тази мудрост на правителството преди 9 септември, тази нерешителност и спортивност до някаква степен, може ли да заключим, че царя умира в най-неприятния момент за нас като политическа фигура, която все пак има повече... Няма смъртен случай, който да... Не говорим за личността, просто за човека, който реално може да направи някакви маневри, които са по-адекватни. Значи това е
за мен е правилен въпрос и от алтернативната история резонен, защото като познаваме действията на царя до момента, бързия му юх, той много бавно действа, съвременниците казват, че той има волско търпение и може да изчаква максимално дълго преди да вземе решение. Дори бих казал, че на моменти и колеблив преди да вземе решението, но той е много по-обигран в политиката, ако и късно да навлиза във външната политика. Той е много предпазлив. В този смисъл аз бих казал, че той е истински син на баща си. Цитирам един английски документ. В друг смисъл, те по един начин го казват в контекст, аз друго имам предвид. Син на баща си, защото баща му е точно обратното като поведение. Много по-експанзивен, с много по-големи амбиции, много по-готов да рискува. И понеже сина му е бил пълнолетен, когато баща му абдикира, нали, той е видял резултатите от тази политика и според мен това го е направило много по-спокоен, гъвкав, изчакващ и умерен. И аз действително няма да споделя мнението на академик Георги Марков, който често пъти казва, че голямата трагедия на царя била, че от самото начало не вярвал на силата на германското оръжие. И сега не знам дали това е голяма трагедия, но да е вярвал, както се казва. Вярата е така безплатна работа, но смятам, че той действително е гъвкав и умел политик и ако той, ето с тезата ми, това беше във втората част за вътрешните алтернативи, която продължаваше с 8 варианта на вътрешното развитие. Под лозунга можеше и да няма 9 септември. Можеше да няма в този вид, който се е случил, така мисля, може да го докажа, но мисля, че пролетта на 44-та, царя с неговите умения, би могъл и той би избрал този вариант, който аз мисля, че беше най-щадящия. Не казвам най-добрия, защото за победена държава добър вариант няма, но щадящия вариант. Значи щадящия вариант в вътрешен план беше, това следващата част можеше да бъде, беше пропуснат август. Август 1944 година има една декларация на 13-те, 9 от легалната опозиция, 2 комунисти, плюс Никола Петков и Кимон Георгиев, подписват една декларация, с която отиват при регентите и им казват, вижте какво, ситуацията е ясна, Съветския съюз настъпва, назначете ни нашите, ето тия, които сме се подписали, назначете кабинет от нас, за да спасим страната. Тук, ако не беше Филов, който... Знаете ли какво пише в дневник, като получава декларацията? Казват, приех за сведения. Приех за сведения. Голяма работа, че идвали съветските войски. В кошчето. Тази декларация. Можеше царя да назначи ето този кабинет. Широка коалиция. Не ОФЕ, ОФЕ също е коалиция, но е тясна. А тази широката коалиция с авторитетни политици, назначена по легален път от царя, която да направи завоя, нямаше никакъв проблем да го направи август 1944 година, защото не скъса отношението с Германия август 1944. И да поиска посредничеството на Русия, на Съветския съюз, за да подпише примирието. И това беше най-щадящия вътрешен и външен вариант. Във вътрешен план, широка коалиция, демократични партии, балансирана комунистическа партия, без окупация от съветската страна, което означава без нова инжекция за влиянието на комунистите, и излизане от войната с примирие, което според мен той можеше да издейства Сталин, да кажа. Казвам го, защото толкова е сериозна ситуацията в Гърция, в смисъл, че комунистите владеят там, ако са 20... Николай, вие ли сте там да попитам? Ако са 22 или 23 областите в Гърция, 21 се владее от Елас и Иран, от комунистите. Стига до 40 000 човека в най-силния си период. Значи, в Техеран е решено, че на Чърчил му се отпускат едни 10 000, както той каза, да покажем флага, т.е. 10 000 англичани, които да дойдат в Гърция, но те могат само Атина, Пирея и Солун. Там. Останалото са армията на Елас наоколо. Тоест, бих казала, че Чърчил е склонен. Един даде агач ще жертва, ако запази влиянието над цяла Гърция. Ето това би било щадящия вариант. И царя, според мен, би могъл да го направи, защото просто има по-добър нюх. И да не забравяме, че пролета на 1943 година, след Сталинград, когато почва вече да се оформя обрата във войната, именно царя е този, който инициира първите все още неофициални сондажи за примирие. Той праща Георги Киселов да търси американците. Нали? Така че той започва много при другите даже тази ориентация към търсене на връзки с съюзниците. Би могло, обаче, така човешкият живот някой път свършва внезапно.
Бих казала, че той се отишъл със своето време. Има някои политици, примерно Ататюрк си отива със своето време 38 година. От българската история смятам, че Людмила Живкова 81 си отива със своето време, защото това, което тя прави, може само до тогава. Абсолютно следващата десетилетие е абсолютно невъзможна нейната политика. Така че, доколкото изобщо може да се каже, че е една смъртена време. Относно мнението на Сталин за втори фронт на Балканите, мисля, по това време реално войната е в разгара си. И мисля, че ако евентуално Рузвелт би бил съгласен с Чърчил, Сталин не би се противопоставил толкова на втори фронт. Това имах предвид. Помни колегата, че съм обещала да кажа мнението на Сталин в Техеран. Абсолютно. И аз съм сигурна, че ако двамата си бяха договорили, Чърчил и Рузвелт, за втори фронт на Балканите, Сталин нямаше да има... Значи, сигурно ще скърца със зъби, обаче ще да бъде доволен, че въобще ще има втори фронт. Защото не случайно говорим за втори фронт. Толкова дълго време, от юни 1941 година, чак до юни 1944, когато реално ще бъде отворен фронта, има един фронт в Европа и това е източния фронт. Войната се води на съветска територия, години наред. Огромен периметър от север долу до юг. Един път минава машината на изток, един път се връща на запад. Всичко това е разсипано, съсипано. За Съветския съюз е изключително важно втория фронт да започне да се облегчи своето положение. Дали ще бъде на Балканите, дали ще бъде във Франция, предпочита по-далече от Балканите, където са му интересите. Но дори и във Франция това е добре за него. И аз съм разказвала на колегите, че има такава... Това е смешно, този епизод, който ще разкажа, обаче като се замислите, има много тъжен акцент в него. В документалните филми, прегледи, такива пропагандни, които в годините на войната прожектират на съветските граждани, понеже те не са с говора, с дико говори и показват ето тази. Значи кадри с него, с Чърчил и с знака му победа, Виктори. И когато го виждат с този знак, хората в залата почват да ръкопляскат, защото смятат, че той показва, че ще бъде отворен втория фронт. Толкова искали това да се случи, за да може да се облегчи положението. И действително стенограмите от Техеран показват, а и особено пък мемуарите на Чърчил и на Рузвелт, дневника на сина му, че това е било решаваща е ролята на Рузвелт. В мемуарите си Чърчил казва, може да убедя Сталин за втори фронт на Балканите, но Рузвелт беше огнетен, както каза той, от своите военни съветници и не желаеше. Той му пише няколко писма и го моли. Нека да се видим само на 4 очи преди Техеран. Накрая последния вопъл може да дойде там на вашия кораб, да се видим просто за 5 минути без Сталин, нали? Само ние двамата. Той каза, не, няма тук да правим лошо впечатление на Чичо Джо. Като се съберем тримата, тогава ще обсъждаме. Тоест той бил с нагласата да откаже Балканския фронт. И цялото огромно красноречие на Чърчил не успява да го убеди за втори фронт на Балканите, защото за него най-важно е да по-бързо да свърши войната с Германия. Северна Франция е по-подходяща за удар върху Германия. Не се уморихте. Колегите знаят, че аз съм приказлива, ама не трябва да се злоупотребява. Все пак стоите тук така часа, но ако има още някой въпрос, разбира се. Фактно от Балканския фронт има теория, че може би Хитлер се е притеснял, че евентуално може да се осъществи на Балкански фронт на съюзниците и се е съмнявал, че нашия цар може да изметне внезапно с появата на съюзнически войски и да премине едва към тях. И може би затова го премахва за всеки случай. Тук конспиративните теории, кой оби царя, аз няма да ги коментирам. Милчо Димитров там беше в една книга разгледал всичките варианти възможните. Най-така одиозния ми се струва е варианта, че руснаците са убили, защото не виждам къде е допирната точка, как са се докопали до него, това не разбрах. Макар че и там беше намерено някакъв готвач руснак. Значи това е също. Това са конспиративни теории, не знам. Българския фронт умира в Техеран. Това е светлата мечта на Чърчил. Той има един уникален документ, пише едно писмо на външния министър Ридън, докато е в Москва преди Техеран, и му казва, може да се постараете да разберете дали руснаците биха имали нещо против, и тук рисувам обикновено,
Значи, казва да не караме Турция да влезе във войната, да отворят проливите за нашата флота, британската, тя да влезе в Черно море и да помогнем на русите по Дунав. Значи, това е много директен документ, докъде се простират британските интереси и докъде според Чърчил може да слезе Сталин. До Дунав, най-много на юг. Румъния той отписва, защото няма как. Нали? Румъния е във война, тя воюва със Съветския съюз, пътя към Германия през Румъния, но защо да слиза на юг от Дунав? Тоест, това е програмата максимум. Целите Балкани до Дунав, значи България, Гърция, Турция и Югославия да бъдат в съветската сфера, в британската сфера. Затова е толкова... Той е потресен, неговия лекар пише, че той преживява емоционален срив в Техеран. Защото цялата тази програма рухва. Тя не може да се реализира, ако американците не са съгласни. А Сталин е много по-пасивен. Той даже много си противоречи. Един път казва, аз нямам нищо против Турция да влезе в войната. После казва, то може България, ако Турция нападне България, пък България да ни поиска помощ от нас. Едни такива малко като несвързани неща, което показва, че две неща може да показва. Може да показва, че изобщо не ги е мислил тези работи, което разбирате, че е по-малкият възможният вариант. А по-възможният е, че просто не иска да сваля картите. Той много по-не словоохотлив в тези обсъждания, защото когато не можеш да защитиш, обсъждайки, сваляш картите, нали? Казваш какви са ти намеренията. Затова той много повече мълчи в Техеран, оставя другите двама да си говорят, защото все още войските му са много далече и няма как да защити. Ако каже нещо, няма после как да го защити с войските си. Така че Рузвелт е основният фактор, който взима решението. Чърчил казва, абсолютно лъжа е, че твърдят хората, особено американците, че съм се опитвал да ги набърквам на Балканите и изобщо не е вярно. Така пише в мемуарите. Ама те сега се пишат в мемуарите, за да се оправдае с задна дата. И затова виж, че пише много интересни неща в мемуарите, които като свалите с стенограмите, изобщо не е така. Казва, че написал писмо след срещата. Казва, всичко се разреши за по-малко време, отколкото е нужно на човек да седне. Че той казал на Сталин тези проценти, преводача ги превел и докато изчаквал превода, Сталин взел синия си монит, направил тази отметка и тук е фразата на Чърчил, всичко се разреши за по-малко време, отколкото е нужно на човек да седне и след това уж си говорили за други работи. На следващата страница на мемуарите казва, вечерта написах едно писмо до Сталин, ама не му го изпратих. Послагам в мемуарите си, за да нагледя какви мисли ме вълнуваха тогава. И писмото започва, сигурно ще изглежда като закоравяла наглост, да си поделяме така едни държави на сфери на влияние, но по-добре да се разберем, отколкото да позволим поредица от малки войни, да не си пречим на дребно и да позволим поредица от малки войни след голямата война. Срещна идеологическа основа. Гледам очаквателно организатора, децата на Борис. Колега, само може да ще спомена, върви към края си лекцията, ако сте съгласни да се направим общ стик с професор Калинова, ако нямате нещо против, и другото, който иска да остави дарение за и другото, следете страницата на Фейсбук за следващите събития, които ще има. И аз се благодаря накрая на всички, защото това наистина е търпение 2 часа тук да стоите. Наистина ви благодаря, особено за въпросите.